Слава да бъде на името ти, Господи! Изпълнява се Твоето Слово, Господи Исусе! Ще чуете за войни и военни действия, народ против народ, царство против царство. Това ще стане, но това е само началото на края. Внимавайте, не се смущавайте, търсете Божият мир. Амин. И онова освещение, без което никой няма да види лицето на Господа. Господи, ние съжаляваме за това, което става в Украина. Загиват наши брати и сестри, загиват деца. Господи, не случайно ти ми припомняш, аз съм бил на 7 години, когато започна Втората световна война и донесаха от дома един плакат, една мечка, на която беше отрезана лявата ръка. Запечатило ми се това, той е спомен. И на лявата ръка пишеше Харков. В първия обстрел на Украина в Харков е загинало едно младо момче. Този път мечката уби това момче. Ние те молиме, Господи, да спреш това безумие. Амин. Където се избиват братя, там има наши брати и сестри. И аз те моля за брат Борис, който ни слуша. Брат Борис от Харков слуша нашите предавания и ми се обажда. Ние те молиме, брат Борис, да го опазиш него. Амин. И семейството му. Амин. И братята и сестрите, наши брати и сестри християни в Харков и в цяла Украина. Амин. Моля те, прати ангелите си, Господи, и пази ги. Защото страшно е, когато пламне Божия гняв да отмъщава за кръвта на християните. Ние не знаеме, не може да съдиме, не сме съди, но знаеме, че проливането на кръв е забранено. Не убивай! Твоята заповед е не убивай! Господи, смили се над децата, над жените, над старците, над болните, по болниците в Украина и по целия, в Киев и в целия район, там по всички градове и села. Господи, не мога да забравя гостоприемството, което ми оказаха в Одеса. И сега тия мои братя там са обстрелвани в Одеса. Моля те да ги опазиш. Амин. Всички тия наши братя и сестри, християни и нехристияни, Господи, не допускай да се пролива братска кръв. Вразуми ги тия управници, Господи. Вразуми го това, Путин, да се опомни и да се свести. Защото аз вярвам, Господи, че в съдния ден ти ще го изправиш срещу това момче от Харков. И ще го попиташ, защо уби това дете? Защо уби това дете? Не знам какво ще ти отговори, но аз знам, че ще застане всеки един. И аз ще застана. И той ще застане пред Твоя престол. Всички ние ще се изправим пред Твоя престол. Но те молиме. Господи, Ти си мощен и силен да променеш времена, да променеш събития. Ти издигна Навуходоносор, но после го прати да пасе трева като воловете. Ти си, който променя сърца и вътрешност. И ние те молиме да промени сърцето на този диктатор Путин, да промени сърцето му. Амин. Да се промени и да спре това братоубийство. Там се избиват братя украинци. Има, не знам колко казаха, 200 хиляди ли българи. Ние те молиме. Не само за българите, но те молим и за украинците, молим и за руснаците, не желаеме никой да загива, да мре. Господи, вразуми ги тия управници,
и управниците на целия свят да се вразумат и да спре това безумие. Управителите и царете на народите замислят суета, мислят за войни, а вие не дейте тъй. Но търсете Божия мир и онова освещение, без което никой няма да види лицето на Бога. Господи, ние не можем като християни да подкрепваме никаква война. Войната не е средство за разрешаване на проблемите на хората. И ние осъждаме тази война. Амин. Защото вярвам, че и ти осъждаш, Господи Исусе. Твоето слово я осъжда. И не оправдава войната. Има други начини хората да се разбират, а не чрез проливане на човешка кръв. И особено кръв на деца, на жени, на малки, на момчета и момичета. Господи, смили се над нас грешните, помилвай ни, прости ни, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела. Благодарим ти, че в България все имаме още право да се събираме. Разрешено ни е да се събираме в Твоето име. Ние знаем какво стана по време на комунизма тук в този салон. Беха осъдени братята Количани и срещу мене правиха няколко опити да ме ликвидират. Ето я техната така наречена свобода. А тази свобода, която имаме сега, Господи, никой да не ни отнеме. Свободно да проповядваме Словото Божие. Да кажем това, което е на сърцето ни. Не това, което ни нарежда господин президента, а това, което е на сърцето ни. Господи, молиме ти за тежко болните, молиме ти сега за сестра Натка, е болна, няма да може да дойде, молиме ти за нейния брат, молиме ти за нейния зет, пардон, за нейния зет е болен с отворени рани, молиме ти за ония, които са по болничните легла. Господи, прекрати този коронавирус да се махне от територията на България. Господи, смили се над немощните, над старите, над бедните, които не могат да си платят сметките. Смили се и над Божидар. Ето, той си е платил тока с тия пари, които му дадохме за дърва. И сега няма пак дърва. Моля ти, Господи, те са трима души от тях, и жена му, и дъщеря му са здрави и живи, и той е жив и здрав, могат да работят, намери им подходяща работа, да не се учат да живеят на простия. Защото така е записано в словото ти, синко, не се научавай да просиш, а се научи на труд. Научи се да работиш и със собствените си ръце да си изкараш прехраната. И не само да си изкараш прехраната, но и на други да помагаш. На кои други? На болните, на слепите, на цъкатите. Господи, смили се над нас и помилвай ни и помогни ни. Господи, да застанеме съвсем сериозно на молитва. Ако трябва и пост, Господи, за България. Защото това, което е в Украина, много бързо може да долети в България. И затова ние те молиме, опази територията на България, опази небето на България, опази границите на България. Господи, молиме те за спасението на Русия, на Украина и на България. Амин. Молиме те за нашите брати и сестри в целия свят, Амин. Които са в отеснение. Молиме те за нашите брати в Китай, в Северна Корея, на които им е забранено да поглеждат към небето. Молиме те, Господи, тия диктатори по света да ги вразумиш,
да им се явиш страшен, да познаят какво вършат, на къде се тръгнат. Господи, помилвай ни, благослови ни, с нас остани, в нас остани, души святи, слава да бъде името ти, благослови подобно събрание в този град, цялата ни страна и по целия свят, където се събират наши брати и сестри, твои агънца, твои овчици, изливай благодата си и силата си върху тях, пази ги и помагай им, Господи. Слава да бъде името ти. Амин. Име откровение. Когато се молеше за войната, и аз каза милост, и като каже милост, иди благодат. Милост, Господи. Това иска Господ. Да викаме, ден и ми още. Милост, Господи. Милост за България. Милост. И сега от паметта ми какво са молите за Путин. Чух само невъзможност. И си припомнят, и ти си го казвал от Анвона, че за него преди време се моляха едни вешици. Не, то не е молитвата. Добре. Друго. Когато каза прекрати този коронавирус, чувам това, когато аз кажа. Значи тук да викам вирус. Да разбира се, че аз не казвам да заповядам на Господ да прекрати. Не ти се молиш. Когато аз искам, да разбира се, че е така. За войната, по един път са дошли, по седем пътя ще бягат. Запомнете го това. По един път са дошли, по седем пътища ще бягат. Запомнете го. Защото това сега е невъзможно, според всички изчисления. Нали, показаха, Русия притежава 2 500 000 армия. 2 500 000 армия, която може да окупира Украина и да карат руснаци във всеко село на Украина. Невъзможно е. Но в юдейската, в тая война, 67-ма година, 900 000 армия застана срещу 60 000 армия на израелтяни. И какво стана? Евреите разтуваха 30 000 армия и знаете ли какво? Аз казвам ли съм, като бех в Египет и казаха, че те се чуват какво да ги правят. Защото евреите са малко, а 30 000 армия се предава. И командира предлага, съобщава на командването на Египет, да ги обмени за дини. И докарват дини с кораби и те казват, една дина, един пленник. Една дина, един пленник. И са ги обменили за дини. За 30 000 дини. При вас може за тик. Възможно ли? Така за Путин. Едно страшно чудовище от типа на Дарт Вейдър, блестящи очи. Срещу него стои. Еми, срещу него? Срещу него. Ето го командва. Още нещо. Путин, стрелка, пречупения кръв. Панчо, да не е само твоето въображение да стане пречупен кръст. Това виждам. Да бе, да не випа той да е в Германия, като е бил да е станал хитлерист. Нали е бил в Германия, той там окупация. Хитлерист и сталинист, отбейте по-малко. А? Хитлерист и сталинист, отбейте по-малко, това е хитлерист сталин. Комбина. Те са комбинация. Еми да, това е. Зета на сестра Натка, един москвич, нов модел. Не най-новия, но с 4 врати. Сестра Натка, зети има, не се затваря раната, защото той не прощава сигурно. Трябва да се научим да прощаваме. Да прощаваме на всички човеци. Да прощаваме. Ако нейният зет има нещо против некого, това нещо е причината, нали, тя ще се обади, ще й каже, но който я познава да й каже, болният като лежи, трябва да мисли какви хора, как се отнасят с хората, какво е грешил, кого е ударил, кого е нагрубил и да се кае.
болния да се кае. Бог за това допуска болестта да лежи и да се кае, а не да кае, абе аз да оздравяваш, ще го правя него. Ема, кога няма да оздравееш? Аз да оздравяваш, ще му дам да се разбира. Ами ние сме длъжни да се молим за мир. Ние сме християни, ние не можем да одобрявам никаква война. Каквато и ще да е война. Най-лошата война. Сега аз ви казах, нали, преди, защото обазиха ми се човек от Държавна сигурност, в една проповед цитирах Ленин. Когато по време на войната, Първа световна ли, коя е била, трябва да се сключили Брест Литовския, Литовския мирен договор. Ленин го е изключил. Да. И са го обвинили, че... Ето, когато излизат от Първата световна война. Да. От Първата световна война и Ленин казва: лошия мир е по-добър от добрата война. Това да го чуе другаря Путин. Лошия мир е по-добър от добрата война. Това са думи на Ленин. И майор, не майор, полковник Илиев ми се обажда. Е, другарю Веле, браво, слушам те, аз съм твой фен. Аз съм твой фен, защото съм цитирал Ленин. Ама и Ленин може да каже нещо добро, не е всичко лошо. И Путин може да каже нещо добро. И той, не е всичко е лошо. Защото той не е звяр. Или и той е да е звяр, и он е да е звяр. Но ние не можем християните да ръкопляскаме на война. Това не е. Всеки, който ръкопляска, не е християнин. Той не е християнин. Защо дойде Исус на земята? Да има войни ли? Какво казаха ангелите? Какво съобщиха ангелите? Мир на земята. И на кой мир? На ония, в който е Божието благоволение. Обаче преведачите на Библията са го малко това, в които е неговото благоволение, са го отрезали. Защо бе, братя, защо сте го отрезали? Защо сте го отрезали? Защото не може да има мир на всички човеки. Защо? Защото има друго слово, което казва: няма мир за нечестивите. Няма мир за нечестивите. И затова сега по-е въпрос да не се заплетеме, да съдим и да осъждаме, имайте предвид да не станем и богопротивници. Сега, аз ви казах миналия път, по времето на контрареволюцията в Украина са избити 100 000 евреи. 100 000, над 100 000 евреи. Мисля, че това е армията на Петлюра, на Петлюра или на Колчак, не знам. Пачо каза на Петлюра, съм казал. А това е армията на тия, как им казваха, бе, гимназистите. Гимназистите, тая армия е влизала по магазините на евреите и са ги избивали евреите и са им ограбвали имущите. Избити са над 100 000 евреи. И Петлюра, ако не се лъжа, го убива едно момче в Париж. Едно младо момче отива и го застрелва. Но тая кръв на тия 100 000 евреи вика за отмъщение. Тя вика за отмъщение. Какво трябва да направят украинците? Покаяние. Покаяние. Милост Господи, съжаляваме за кръвта на тия евреи. Съжаляваме. Ама и ние трябва да викаме: Господи, милост за избитите гърци, македонци, България била, румънци. Била е, минала е пред цяла румъна и българската армия. И са се били с казаците. Некаква армия на такива кавалеристи, нали, са ми казвали от селото, са участвали в войчове, бил в тая война. Прехвалените казаци, като ни видеха, вики, като побегнаха, удариха и не можахме да ги настигнем. В Добруджа. Добруджа. Генерал Колев. Да. Имаше един там от село, един въз, Иван, и той ги разказваше как са бегали, но не може би. Ние трябва да обичаме руснаците, ние трябва да обичаме украинците, трябва да обичаме германците.
Американците, трябва да ги обичаме. Не можем сега заради тия нали, събития, сега да се настроиме и да викаме руснаци са зверове. И утре стане обратно, уния са зверове. Германците са зверове. Така аз бех научен. Така бех научен от филмите. Бех настроен срещу германците. Фашисти. Германците били фашисти. И Бог ме прати в Германия. И когато отидахме в Германия на границата, ни проверяват документите, паспортите и някакъв офицер. И на перона се наредили така, също така. Кръстосали краката, това краката, разкрачени, автоматите, шапките такива извити, викам, ето ги фрицовете. Ето ги фрицовете. И идва офицера, дайте документа, вика, говори, говори, говори нещо и аз вика, бай Василе, абе аз не разбирам днески, то защо се караме? Вика, бе, не се караме, такъв и бе говора на германците. Те говорят много. Е, какво, какво, какво ми се кара? Пожелава ти приятно прекарване в Германия. Приятно прекарване. И започва да се разчупва тая омраза. Видей ги хора като нас. Човечи, работници, работят. Питам хазайките, две жени. Викам, вие обичате ли Хитлер? Я ми кажете истината. Как ще го обичаме, викаме? Ти чуваш ли за какво говориш? Мъжа ми и баща ми ги прати на източния фронт и там ги убиха. И ние сме вдовици. С майка ми сме и двамата, и двете сме вдовици. Как да обичаме такъв? Ама какво да ги правиш? Ще дойде Видов ден. Ще застане. Ще застане. Всеки един. И Хитлер, и Сталин, и Путин, и да не ги изреждам всичките. Ще застане пред Бога и ще отговаря за делата. А ако ние сега го осъдим, тоя и оля ги съседим, да ги съдим, ще трябва ние да отговарям. Аз не искам да отговарям, аз само мога да кажа. Не одобрявам тази война. Войната е зло. Християните сме за мир. Независимо където и да е. Мир в Израел. Мир в Египет. Мир в Украина. Мир в Русия. Мир. Мир. Това, за това говорим и ние християни. И не можем лично, аз за себе си отговарям, не мога да похваля нито един агресор в света. Не мога да застана на негово место, защото аз ще отговарям. Бог ще каже, ти на чия страна застана. Ти на чия страна застана. Защо го направи? А всеки ще си отговаря, защо го направи, защо е допуснато, защо това стана и защо онова стана. А ние имаме това право да се молим. А дали ще ни чуе Господ, това ще зависи от Него, както каза брат Христо, че той казва, зависи от мен. Така казва Господ, а не от Петър, нали? От Бога, ако Бог каже мир на Украина, ще има мир. Ще има мир, защото той знае какво да направи. Той може да направи нещо, че да настане мир. А това, което става, това означава, ако продължава войната, това означава маса жертви из цялата Русия. Защото има маса украинци по цяла Русия и те ще започнат саботажи. Руснаците ще започнат саботажи по Украина. И какво означава това? Какво означава? Гражданска умиране, граждански войни. Граждански войни. Но в личните си молитви, Господи, моляте мир за Украина, мир за Русия. Амин. Мир за Русия. Втория псалом. Втория псалом. Кое? Втория псалом. Втория псалом. Да го прочете някой. Панчо, прочети втория псалом. Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа
и против неговия помазан. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее. Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и сиростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята свята планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до краищата на земята, до края земята за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете поука, съдии земни, служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почет, сино, за да се не разгневи и да ви не, да не погинете във вашия път, защото Неговия гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които се Нему уповават. Амин. Амин. Знаем ние, че цар на царете е нашият Господ, крайна сметка, който и да се издигне, какъвто да се издигне, ние знаем, че трябва да се издигне един световен диктатор, който да управлява цялата планета. Мога да ви уверя, че това не е Путин, защото аз съм го видял, Бог ми го показа в образа му. Той ще управлява цялата Вселена и той диктатор, Бог ще го убие с Исус, ще го убие с дъха на устата. Просто ще духне и ще го изгори. Това ще стане с този световен диктатор, към който се стремят някои човеци. Господ да им е на помощ. Ами да продължим нашето събрание. Не се смущавайте, не бързайте да съдите, да обвинявате. Той е оня. Нали? Естествено е, че това, което става, не може да не се възмущаваме, когато виждаме деца да загиват, нали, да жени да загиват, да се стреля по жилищни блокове и да горят хората там. Не може да бъдем безучастници, нали, ще кажем, спрете това безумие. Но това, което зависи от нас, какво може ние да направим? Кой ще ни чуе нас? Бог. Бог. Ако се молиме целият свят, християните, войната може Господ да я спре. Ако в целият свят християните кажеме, Господи, спри това безумие, Господ може да ни чуе и да настане мир. Добре. Казвайте песен. 267. Борба не престана. Бъде престана е то. Той верен и ти за Христа, твоя спас, Той верен.
Oh,
Значи продължаваме Матея, сега стигнахме пета глава. Като видя народа, той се възкачи на планината и когато седна учениците му се приближи като него. А той, като отвори устата си, получаваше и казваше: блаженни бедните духом, защото тяхно е царството небесно. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блаженни сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени и пророци, които беха преди вас. До тук, до 12 стих. Може да седнеме. Ще разгледаме само първия стих и тия блаженства ще се преме едно по едно. Може да поговорим, но първото блаженство. Блаженни бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Тук има някои хора се спъват и не могат да разберат. Даже ги гледах в едно предаване на тия там християнски предавания, как така бедните духом. Силните духом трябва да бъдат, нали, изпълните с Божия дух. Не знам кои тия трябва да бъдат блажени, а не бедните духом. Изказваше се някакъв професор там. И затова трябва да видим в гръцкия език какво означава бедните духом. Или да преведеме на гръцки, той е целият този стих. Нямам претенции, че знам нещо гръцки, но това извадих, това ви казвам. Може, ако някой знае гръцки, да ме поправи. Макариус, то птохос хепнеума оти автос ести хевасилея то урбанос. Това означава в гръцкия превод е блаженни бедните духом, защото над тях е царството на небесата. Над тях е царството на небесата. Какво означава думата птохос, което е употребено в Библията? Като глагол означава навеждам се, снишавам се, смирявам се, нали? Тие, дето се навеждат, те се смиряват, те са блажени. Но като съществително птохос означава бедните, жалките, нищожните, мизерните, оскъдните, недостатъчните, окаяните, жалките, нещастниците, достойните за съжаление. И има няколко синоними, които също се употребяват. Те са талепорос, страдащите, които понасят тежък труд или обиди, които изпитват физически или душевни страдания, и наскърбените. И още един синоним има ендеис, нуждаещите се. Блажени, нуждаещите се. Така ли приемаме ние блажените? Какво излиза сега? Кои са блажени? Криси е блажен. Каква е? Каква е Криси? Има ли е тук? Изпитваща душевни страдания. Ето, тя изпитва душевни страдания. И тя е блажена. Такива като нея, които са. Ето, ние ги изброихме. Сега, има ли блажени? По-надолу ние ще разгледаме, нали, блажени, чисте по сърце и така нататък. Но в бедните духом има ли ги тук великите, героите, шампионите, световно известните, световно известни артисти, световно известни
нали, футболисти и така нататък. Има ли ги тук? Нема ги. Какво означава това? Че те са нещастни. Те са нещастни. Тия световно известни артисти, Били Грейв е бил при такива артисти и ги пита, щастлив ли си? И той казва, нали, някоя известна артистка в Америка. И тя казва, след всеко представление се прибирам и почвам да плача. Защо плачете? Не знам. Нещастни са. Ма хората ви ръкопляскат, ура, ви ръка. Не знам. Не знам. Защо е нещастна? Защото Господ го не е в нея. Защото тя е далеч от Господ. Същото и със световно известните шампиони. Мислите, Касиус Клей е много, нали, щастлив, световният шампион по бокс. Мислите, че е много щастлив. Вие не знам дали знаете, знаете, че той се парализира. И дълги години живее парализиран. Ето толкова бой по главата, в крайна сметка, че се парализира. И така, ние ще разглеждаме една по една, и тук искам да се обърнем внимание на тия имена на Тохос, на гръцки, и да знаем, че тия хора, бедните, са блажени. Защо? Защото не са грабили, са останали, ограбили са ги. Нищожните, малките, защо? Защото Господ ще им помага. Мизерните, Господ ги съжалява. Оскъдните, слабите, недостатъчните, окаяните, Господ ги, слепите, куците, сакатите. Аз съм ви казвал този пример, пак ви го повтарям. Един ден с брат Димитър Количев посетихме в Красна Поляна една жена, която беше сляпа, глуха и няма. Не може да говориш с този човек. Сляпа, глуха и няма. И седиме при нея и викаме, какво да говориш? Нито можеш да говориш, нито тя те чува, нито може да се разбере. Да се молиме. И като започнахме да се молиме за тази жена, от очите й течаха такива чешмички от сълзи. Ей така течат сълзите й. Помолихме си и си излезнахме. И от тогава ми изпълни някаква голяма радост. И тая радост беше винаги с мене. Може би една седмица. И накрая аз се помолих и казах, Господи, а аз си мисля моя прост такъл. Викам, сигурно Господ ще направи някое големо чудо сега. За така ме изпълва с радост. И казвам, Господи, защо ме изпълва с толкова голяма радост? И чувам Неговия глас, защото бях сляп, ням и глух, и ти ме посети. Разбрахте ли? Тази жена е блажена пред Бога. Тие хора са блажени, защото Бог е милостив и на тех именно ще им покаже милост. На нещастниците, на тех ще покаже милост. А не на перените, на тия, които са великите, нали? Големите, шампионите. Те си получават своята на богатите. Извинайте и за богатите. Нали, тук между нас има по-богати, но може ли на богатите да покаже милост? Може. Кога? Като станат като Захей. И кажат, Господи, половината от имота си раздавам на сиромасите, което съм откраднал, връщам четирикратно. Чувате ли ви? Четирикратно, което сме откраднали. Той за мен се отнася. Някакви нещо да не е откраднал. Защото аз съм откраднал. Нещо и трябва да говоря четирикратно. Така, богатите, прославените, генералите, маршалите, фелдмаршалите, какви беха, генералисимостите, нали, те имат много голяма слава. Могат ли да бъдат и те блажени? Могат, има условия. Ако станат като Корнили, ако станат като Корнили и извикат Петър Велев да им говори за Бога. И когато някой християнин, който и да е, им говори и им каже, виждам, че Бог не гледа на лице, но всеки народ, оня, който и да е той,
беден, богат, сиромах, обича правдата. В испанския превод тук пише жадните и гладните за правда, а там в испанския превод жадни и гладни за правосъдие. Правосъдие, защото малко по-различно е правосъдието. Отидеш там да си съдиш някой и съдята и нашата адвокатка казва, вие се станете, че пиете по една студена вода. Защото противниците работеха по Либия, по не знам къде, са дали нещичко там да съдята и за това. И питам съдийката, мога ли да знам ли? Да, кажете. Аз имам ли право на един лев от наследството на майка ми? Баща ми и майка ми са правили тая къща. Имам ли право на един лев? Тя мълчи. А адвокат казва, вие ще пиете по една чаша студена вода. И пихме по една чаша студена вода. И знаете ли какво стана? Вземаха къщата, наследниците на втората съпруга на баща ми. Аз не знаех, но после ми попадна една брошурка, закона за наследството. И там пише, ако дали, втора жена се оженила за бащата, за собственика, и има деца, тя има право на 50% от наследството на мъжа си. Ако няма деца, ако няма деца и умре преди него, нейните наследници нямат никакво наследство. Но ако тя остане, а той умре, тогава нейните наследници имат право на 1/6. Това е закона. Е, тая съдийка не знаеше ли този закон? Ама ние сме си виновни, защото не си знаеме правата, не си знаеме законите. И аз се чувствам виновен. Знаете ли защо? Защото като дадаха тая къща, дадаха къщата на наследниците, или на мащеката ми, тия три наследници, които вземаха къщата, загинаха децата им. Три млади, хубави мъже, които ме уважаваха, които ме почитаха, които аз ги уважавах и ги обичах. Млади мъже, хубави мъже. Първия, който влезна в къщата, заболя го главата и казал на съседите, защо ви трябваше аз да се нанасам тук в къщата на тая вдовица, къщата на сестра? Какво ми трябваше тук да се нанасам? Ходи по лекари, търсиха диагнозата, не можаха да открия диагнозата и Колио почина. Почина, аз той ми е обичаше и ме уважаваше. Батко Пепи, батко Пепи, батко Пепи. Отиде си. Втория, при Ботонец, удра се в една топола и на место. Стоянчо. Той дойде горе на манастира да каже, батко Пепи, дядо Иван нещо е пострадал там и аз тичам отгоре. Един кон беше се качил, аз си спомням. Това момче загина тук при Ботонец. Третия се разболя от левкемия. Лекуваха го, не знам кой, и той отиде. Четвъртия наследник се самоуби. Се самоуби. Наследниците на къщата на моята сестра. Аз съм виновен. Защо? Защото не си търся правата. Трябва се да напиша възражение, да излезе с закона там и да им кажа, какво пише тук, бе? Съди. Съди. Съди, какво пише? И после те се наредили майките им на гробища. Те така се наредили на гробища. 1, 2, 3, 4 гроба. Наредили се на гробищата и аз минавам оттам. Отивах да носех да права рамка на гроба на баща ми и там един жени викат, Пешо! А те викат, и четирите викат и пищат и викат, защо, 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 защо стана това? И там от жените викат една, Пешо, кой взема къщата на сестра ти, бе?
Отговора е от жените там. Кой взема къщата на сестрата? Разбирате ли? Блажени жадните за справедливост, защото те ще се наситят. Мен не боли за тия момчета. Обаче Бог не се шегува. Бог не се шегува. Сега те ни обвиняват, че сме ги клели. Нито аз, нито сестра ми сме ги клели, защото ние сме християни. Може ли аз тия деца ги уважавам, аз ги обичах тия мъжеве. Как ще ги кълна? Но когато си дигаме багажа, имай багажа от там, от къщата, един селянин, Сене Савин се казва, Сене Савин, какво правите бе? Къде си изнасяте бе? Ми викам, изнасяме си, защото освобождаваме къщата да се изстави. Защо бе? И защото я вземаха еди кои си. Той човек беше комунист, член на партията и той каза, ама как ще вземат къща на вдовицата бе? Абе тия нечестивци бе, Господа ги уби, аз си казвам, спри, спри. Тия хора аз ги уважавам. Ма как ще ги уважаваш бе да вземат на вдовицата, вика къщата бе? Какви са тия хора бе? Знаете ли защо я ги вземах? Аз обаче имах един сън, не се занимавай с те. Не се занимавай, защото те помогнаха на баща ти да си отиде от този свят, ще си имаш много проблеми с тях. Защо? Защото единия беше милиционер, бащата на това, който почина, милиционер. На другия баща му беше партийца. На третия майка му беше кметица в село. И на четвъртия и той беше партийца. Съжалявам и се чувствам виновен, защото не си търсим правата. Ако бех подигнал въпроса да подам, нали, възражение и да кажа, господин съдя, другарко съдика, ето така пише 6% може да вземат. Ние ще им платиме 60% само да не пипат къщата на сестра. Ние им казахме, дайте да ви платим това, което струва да си остане къщата, не пипайте къщата на сестра. Каквото ни дадат, всичко взимаме. Ето това беше отново. Каквото ни дадат, всичко взимаме. Казвам го това с болка, защото тия момчета ги обичах, казвам ви, уважавах ги. Те ме обичаха и ме почитаха и ме уважавах. И забиха земята. Защо? За тая алчност, за тая неправда, за тая несправедливост. За тая несправедливост. Оттам идват тия проблеми. Сега ние ще прочетем още нещо, понеже ви обещах, че ще се занимаваме с да изпълним това, което Господ ни даде чрез пастир Димитър Количев, който каза, продължавайте да проповядвате върху тия стихове от Откровението. Кои бяха тия стихове от Откровението? Нито мръсниците, нито пияниците, нито блудниците, нито убийците, нито магиосниците, нито ние, които обичат и вършат лъжа, няма да наследят небесното царство. За тях е приготвено огненото езеро или втората смърт. И сега ще разгледаме убийците, които ще горят по огненото езеро, ако не се покаят. След някое време Каин принесе Господу дар от земните плодове и Авел също принесе от първородните на стадото си и от тластината им. И Господ погледна благосклонно на Авеля и на дара му, а на Каина и на дара му не погледна благосклонно. Каин се много огорчи и лицето му се помрачи. И каза Господ Бог на Каина, защо се ти огорчи и защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не подигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои при вратата. Той те влече към себе си, но ти владей над него. И рече Каин на брата си Авеля, да идем на полето. И когато бяха на полето, Каин напада брата си Авеля и го уби.
И рече Господ Бог на Каина, где е брат ти Авел? Той отговори, не зная. Нима съм пазач на брата си. И рече Господ, какво стори? Гласът на братовата ти кръв вика от земята към мене. И сега проклет да си ти от земята, която е отворила устата си да приеме братовата ти кръв от твоята кръв. Когато работиш земята, тя не ще ти дава вече силата си, ти ще бъдеш изгнанник и скитник по земята. Амин. Битие 4 от 3 до 12. И така, двамата братя разделиха човеците на потомци на Авел и потомци на Кай. Потомците на Авел са блажени, ниши, преследвани, гонени, убивани и потомците на Каин. Победители, убийци, разбойници и така нататък. Ние разглеждаме не убивай, заповедта не убивай. Това е шестата Божия заповед, тях да си не убивай. Второзаконие 5:17. Разказвал съм и този случай, пак ще ви го разкажа. Пътувах във влака, лезнах в купето и човек, който седеше от дясната ми страна, каза на своя събеседник, абе ти, вие защо не убихте оня там в Бурлове? А как ще го убиве, вика бе, той ми е вуйчо. А той вика, брат на майка ми, как ще го убиве? Затова, че не бил комунист, трябва да го убиве. Да убие ме, вика, да убие вуйче. Той се обърна към мене и вика, ха, гледа го, вика. Вуйчо му бил. Еми, то за това седи се, сега ще вземе постави. И като се обърна към мене, каза, тая, показа си ръката. Виж си тая ръка. С тая ръка съм разстрелял 350 души. 350 души. С голяма гордост. Но аз бех предупреден, че ще срещна този човек. И аз не си изпълних задължението. Аз сънувах сън, че един ангел стои пред една пропаст, грабанна пропаст, и казва, хвърля ли него някой долу, там излизане няма. Днеска задушите ли? Може да го простия, ама как ще излезне от там, не знам. Сега чакам да ми докарат Георги Божилов от Макоце. Сега чакам да ми го докарат. И аз се качвам на влака и оп, се оказва, че влизам в това купе. Бог ги нарежда. И аз трябваше да го разкажа това съд. Обаче аз се оплашвам. Защото си помислиха ви, ако аз съм 351-я. То убият. Ами ако съм 351-я, а трябваше да му го кажа. По-късно сънувах сън. Иди в света София и запали една свещ за здравето на Георги Божилов. Господи, как ще той е убил мои сънародници 350 души, аз ще да му пала свещ на той. Иди му запали свещ за здраве. А се оказало, че той са го чули да вика във вилата си там. Не съм виновен! Не съм виновен! Бил е страшно зле болен, но не е могъл да умре. И сигурно е трябва да му запала една свещ, за да може да си отиде. Не съм виновен! И аз отидах изпълни. Отида, запалих една свещ, викам, Господи, изпълнявам ти заповедта. Пала свещ за здраве на Георги Божилов. Той, който е убил мой сънародници, 250, разплакали 250 семейства. 350. Не бяха ли 350? Оля? Не бяха ли 350 човека? Колко? Нали казахте 350 първо? 350, да. Така. Моят пучо, моя роднина, ми разказа, че го е сънувал. Защото в София те са живели на една улица. Улица
Никола Сапунов. Нали, аз си спомням, защото там живееха. Той го е сънувал, че една дълга маса, редена маса, много мъже, много весели и радостни, натрупана с най-различни, нали, такива вкусоти, ядат и пият, смеят се и се радват. А на края на масата, в нещо като кочи, дебели такива дървета, е окован Георги Борисов. И той вика, дали е жив. Предприятието, където работех, имаше един обущар, кърпеше обувките на работещите. Знам, че беше от Маковци, отидах при него, викаме, ти чувал ли се Георги Божилов, дали е жив? Той вика, умря този звяр. Той изби много народ. Вижте, когато умира един такъв човек, как реагират хората. А Исус плаче за Георги Божилов. Защо? Защото знае къде ще отиде. Оттам излизане няма. Оттам излизане няма. Какво стана с синовете му? Имаше двама синове. Малкия го познавах, Николай. Един и отида да пие вода на една чешма. Чешмата има корито, пързаля се през зимата, утре се е тук на ръба, некъде тук на слепото око. Паднал е, ударил се е тук, нали, и от това умира. От това умира. Там го е чакал ангелът до чешмата. Другия се ожени, немаха деца, вземаха си детенци от дом, майка и дете, тръгва на сватба с колата си, излиза на магистралата, удря го една кола, убива него, убива и жена му, детенцето, което е отзад и издето от дом, майка и дете, няма дръскатина. Защо? Защото няма наследствено обременение. Детенцето е живо и здраво. Така. Това е. И така, той е дом си за три. Жалко, спомням си за пастир Бонки, Бог му каза да се моли за един есесовец, който е хвърлял евреите в пещите. И убивал ги и фарил там и ги горе в пещите. И отия при Бонки, аз го гледах това на видеозапис на една конференция в Германия. И Бог му каза, моли си за този човек. А той вика, Господи, как се моля, той избил маса твой чада, евреи. Избива ги и фарил ги горе. Бонки, моли се. И той идва и му казва, Бонке, пълен съм с змии, пълен съм с бесове, моли се за мен, моли се. И Бонке слиза от тавона, отива, моли се за него. Излезнаха, съскат змиите, но бягат, излезнаха. И Бонке казва, брати и сестри, давате ли си сметка каква е Божията милост? Той човек избил маса и евреи и ги е хвърлял в пещите и Бог пак му показва ми. Защото ние не можем да разберем какво значи една човешка душа. Ние не можем да разберем какво се случва с човешката душа. Когато са проверили в дома на Георги Божилов, намерили са един от тия, които а пак е братовчет на майка ми, които са претерашували, проверили вилата му, намерили са два заслани чували пълни с пачки пари, 19 шевни машини, над 100 ловни пушки. Няма да му трябват за този свят. Да. Няма да му трябват. Една клисарка от Саранци сподели пред мене, че той е дошъл в същия човек в Саранци,
Бързал е свещеника с едно дълго въже за мотора си и го е влачил около 2 км до едно дърво, на което е бил вързан синът на свещеника. След това е свалил една туба с бензин от мотора, налял я е върху свещеника и го е запалил и е изгорял пред очите на сина му. Как мислите? Може ли той убийц да бъде спасен? Не знам. Синът на свещеника успял да избяга в чужбина и след падането на комунизма се завърнал в Саранци. Убийцът все още бил жив. Някой попитал сина на мъченика: няма ли да отмъстиш за убийца на баща ти? А той отговорил: за да приличам на него ли? Чувате ли възпитанието на детето на свещеник? За да приличам на него ли? В православния катехизис на И.А. Глухов е написано: има убийство, което не се явява законопрестъпно. Това е наказанието по смисъла на закона. Така би постъпил човек с болен орган, който не подлежи на лечение и трябва да бъде ампутиран. Православен катехизис, Санкт-Петербург, 2010 година, страница 387. Излиза, че убийцът от Макоцево не е извършил грах, тъй като комунистите са гласували закон, според който по тяхна преценка всички врагове на партията, които те наричаха гадове, не подлежат на лечение и трябва да бъдат ампутирани. И така наречените от така наречените чистачи на партията са били, не са били убийци, а са били герои. Но аз узнах от опит, че децата, внуците и правнуците плащат за пролятата кръв от бащите и дедите им. Тъй като Божието Слово се изпълнява независимо от това дали го вярваме или не го вярваме. Не осквернявайте земята, над която ще живеете, защото кръвта осквернява земята. И земята не се очисти от пролятата върху нея кръв. Инак, освен с кръвта на Ногова, който я е пролял, нека помнат всички ония, които проливат кръв. Числа 35-33. Не е наша работа да чистиме земята от пролятата върху нея човешка кръв. Това прави Божия гняв, а някои го наричат Божието провидение. Знам за един полицай, който беше предал куриер на партизаните, който е бил впоследствие убит. И двамата му синове също си отидоха млади. Двама негови приятели на полицая го подмамили да отиде да търси работа в София, където веднага е бил ликвидиран. Синовете и на двамата приятели беха убити. Вие разбирате ли какво става? Това, че са го подканили, той е заслужавал. Не е наша работа. Докарали са го в София, докарали са го и са убили. И на двамата негови приятели, които са го подвели по заповед на партията, двамата им, на единия двамата синове загинаха, а на единия го убиха на границата. Турците го убиха на граница. Синовете им и те заминаха. Така че внимавайте, не ставайте съучастници на убийци. Войчо ми Димитър Мачканов ми разказа един случай от войната в Румъния. Една сутрин българите атакували една височина и я превзели. Румънски войник се предал и заговорил на български език. Той казал, че учител, има семейство, има 4 деца и е християнин и не иска да убива свои братя християни от България. Та той да е причина български деца да останат сираци. Помолил да го предадат при другите пленници, като им казал, че вярвал в това, че войната рано или късно ще свърши и при размяната на пленниците ще може да се върне при семейството си, да отгледа и възпита 4-те си невръстни деца в християнските добродетели. Извадил от курката си снимка и я показал на войниците.
Офицерът наредил на един от войниците да го закара в боза при другите пленени румънци и той го подкарал. Но много скоро се върнал и докладвал на командира, че го е застрелял, като очаквал ще бъде похвален за геройството, за проявената според православния катехизис виша християнска добродетел. Но вместо похвала получил порицание за 600 стации. Българите се окопали на височина, която била скалиста. Над вечер румънската артилерия започнала да обстрелва българските позиции и всички войници залегнали в окопите. Снарядите удрали в скалите и посипали лежащите в окопите с камъни. Един камък ударил убиеца на пленника по главата. Ударът бил много силен и каската не могла да го защити. Той се изправил и започнал да склача, да скача, както казва Вуйчо ми, като заклан петел. Скачал и издъхнал. Румънската артилерия веднага замлъкнала, като че ли задачата е била да отмъсти на убийца на сънародники. Командирът казал на войниците: видяхте ли колко бързо го постигна Божието провидение? Колко бързо! Това съм го чул от устата на Вуйчо ми Димитър Мачканов. Посетихме, не помна дали ли бехме с Димчо, една болна сестра да се молим за изцелението. И там заварихме един мой познат Петър, който е бил приятел и помагал сега. И двамата бяха бивши парашутисти. Между другото, той ни разказа една случка от живота си през време на войната. Тяхната част на парашутисти била настанена в едно село, където преспали. През нощта стреляли по войниците и сутринта командването наредило всички жители на селото да се съберат в двора на училището, като оставят жилищата си отворени. След това изпратили по всяка улица по двама войници да проверяват дали има в домовете им оръжие. В един дом заварили жена да къпе бебе и когато Петър проверял стайки за оръжие, другия войник намушил бебето със щика и то умрял. Може би си е надявал, че по този начин ще придобие виша християнска добродетел, кавички, и ще получи медал за храброст. Петър наругал убийца за простотията и жестокосърдечието му, но той отговорил, че трябва да се научат да изпълняват заповедите и законите. Тяхната част е натоварена на вагони и влакът потеглил за следващото село, но през полето започнали да ги обстрелват с картечници. Всички залегнали на пода. Като пристигнали на следващата гара, била направена проверка и се оказало, че няма нито един наранен, но има само един убит. И това е убийцът на бебето. Сестра Мария предложи да се молим Бог да прекрати катастрофите по пътищата на България, при които загиват годишно около 1000 души. Молихме се и през нощта сънува, че се намирам на Саранския баир при една отбивка, където има паметник на убити комунист и земеделец. На шосето имаше няколко мъже облечени светли ризи и кафяви къси панталони. Те стояха изправени с гръб към мен. Чух глас от небето, който каза: катастрофите няма да престанат, докато потомците на убийците не се покаят. Кръвта на избитите в България вика за отмъщение. В Стария Завет няма друго средство за очистване на земята от пролятата невинна кръв на земята, освен кръвта на убийца или кръвта на потомството му. Не осквернявате земята, на която ще живеете. Вече го четахме, той е пасаж. Но в Новия Завет има друго средство и то е кръвта на Господ Иисус Христос, която бе пролята, която покрива пролятата кръв. Но има условие и то е убийците да се покаят.
и да изповядат греховете си, а потомците им да се отрекат от греховете на родителите и прародителите си до четвърто коляно. Само тогава загиналите по пътищата и магистралите ще намалеят. Не намаляват, както виждате, Петков, на времето беше министър. Тая година ще намали катастрофите. 100 души повече. Друг министър. Тая година и нищо и половина. Не става. Искате ли да се намалят катастрофите? Убийци, покайте се. Синове на убийци, покайте се. Изповядайте и се отречете и осъдете греховете на бащите си. На 28 август 18 година при своя катастрофира автобус и загинаха 19 души, 18 бяха ранени. Медиите гърмяха, че причината е некачественият ремонт на пътя. По този ремонтиран път са минали хиляди коли, които не са катастрофирали. Искаха да изкарат виновни строители, но виновен е само един и той се казва грях. Господ Исус Христос каза на юдеите и думите му се отнасят за всички човеци. Ако не се покаяте всички, тъй ще загинете. Лука 13:3. В същото време дойдоха някои и му разказаха за галилейци, на които кръвта Пилат сметил с жертвите им. Исус им отговори и рече: мислите ли, че тия галилейци бяха по-грешни от всички галилейци, че тъй пострадаха? Не, казвам ви. Но ако се не покаете, всички тъй ще загинете. Или мислите, че уния 18 души, върху които падна Силоамската кула и ги изби, бяха по-виновни от всички живеещи в Йерусалим? Не, казвам ви. Но ако се не покаете, всички тъй ще загинете. Тия думи на Спасителя се изпълниха 37 години след неговата смърт. По време на юдейската война, когато в Йерусалим са загинали около 1 милион жители, а в Галилея и Юдея около 500 хиляди, които не са пожелали да се покаят. На 5 февруари 19 година стана верижна катастрофа на магистрала Струма, при която загина един човек и 14 бяха ранени. Около 30 леки хиляди товарни автомобили са се ударили. Според специалистите причината е гъстата мълна. Истинската причина са личните и наследствени грехове. Един месец преди бъдни вечер, на 23.11.21 година на магистрала Струма стана зловеща катастрофа, при която загинаха 45 души, между които 12 деца, жители на Северна Македония. Оцелели са само 7 души. Много семейства в цяла Македония бяха потопени в трава. Един от оцелелите казва: това ни е било писано. Ето какво казва Божието Слово, защо това им е било писано. Амос, 8 глава, 4-10 стих. И слушайте това, вие, които жадувате да погълнете бедни и да погубите сиромаси, да прикупувате неимотни със сребро и сиромаси за двой обуща, а от всеки от жито да продавате. Ще обърна празниците ви на тъга и всичките ми песни на плач. Ще туря вратище на всичките чресла и плешивост на всяка глава и ще произведа в страната плач, като за едничък син, краят ще бъде траурен ден. Ето защо идват тия траурни дни, поради беззаконен. Амос 5:11, 13, 16, 19 и тъй. Където тъпчите сиромаха и вземете от него подаръци, жито, вие ще построите домове от дялан камък, ала няма да живеете в тях. Ще насадите хубави лозя, ала вино от тях няма да пиете. Защото аз знам колко многобройни са вашите престъпления и колко тежки са вашите грехове. Вие сте врагове на правия, взимате подкуп и изопачавате в съда делата
на сиромасите. Поради това разумният е безмълвен в това време, защото времето е лошо. Затова тъй казва Господ Бог Савоот, Вседържител, по всички улица ще има плач и по всички пътища ще викат уви, уви и ще повикат земеделица да желее и изкусните в плачевни песни да плачат, също както ако някой побегнеше от лъв и го срещнеше мечка, или ако дойдеше вкъщи и го и се опреше с ръка в стената и го хапеше змия. Римляните 3 глава от 10 стих. Както е писано, няма нито един праведен, няма кой да разбира, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха от пътя, вкупом станаха негодни. Няма кой да прави добро, няма нито един. Гърлото им отворен гроб, с езиците си лъстят, от устите има спидова отрова, устата им пълни с клетва и горчилка. Нозете им бързат да проливат кръв, пустош и неволя от техните пътища. Те не познават пътя на мира. Страх Божий няма пред очите им. Посетихаме две сестри и приятел на по-младата. Възрастната сестра се оплака, че тя, съпруга и децата и внуците и всички са болни. Когато се молих за тях, видяхме видение и съсирена кръв пред жилището им. Тя призна, че баща е бил чистач на партията и тайно убивал осъдени от партията на смърт. Не е знаел, че за Бога няма нищо тайно. Другата жена каза, че и нейният дядо е бил такъв. Изповяда, че измъчва зъл дух, който я принуждава да убие хазайката си. Когато се изповяда по мирния договор на грешника с небесното царство, младата жена подскочи от стола и извика: освободена съм! Нейният приятел ни разказа, че когато са се отричали, имал видение. Тя бягала по пистата на стадиона и една вълна от кръв я преследвала. Когато казала: обичам и почитам памета на дядо ми, но се отричам от греховете му, кръвта завила и навлязла в игрището. Там се отворил отвор и кръвта се изляла в него и се скрила. Точно тогава тя е подскочила и казала: освободена съм. Младата жена беше изцелена, а възрастната си отиде болна. Наскоро почина съпруга й и децата й останаха болна, а и тя почина. Защо? Защото първата искрено прие мирният договор, а втората формула. Мой колега Рангел ми разказа, че на времето изпълнителя на смъртните присъди го поканил на гости, след като застрелил един осъден на смърт. Живял в Горна Баня. Имал красива и много мила съпруга и дъщеричка на около 5-6 години. Когато отишли в дома му, палачът целунал жена си, прегърнал дъщеря си и започнал да я милва. Рангел го гледал с ужас и си мислил, че със същите ръце, с които преди малко от нечовешки живот милва детето си. По-късно го попитал: не се ли страхува, не се ли страхува, че може да отнеме живот на невинен човек? На което палачът отговорил: да му мисли съдята, аз си изпълнявам задължението. Може би на палачът някой православен християнин му е прочел твърдението на православния катехизист, че да убиеш осъден на смърт не е грях, нито законно престъпление. Може ли такъв човек да влезе в небесното царство, ако се покае и откаже от тая професия? Тя не е за християни. Авторът на катехизика продължава: убийството по време на война също не се вменява за грях. Напротив, в сражението се вменява виша християнска добродетел. Да. Чувате ли? Виша християнска добродетел. Сега другаря Путин получава виша християнска добродетел за убитите в Украина.
Искаш да кажеш? Трябва да се каже, че това е творение на този Глухов конкретно, да знаят хората, а не православен катехизис, утвърден от църква. Ама така пише ме, брате. Православен катехизис. Той му е сложил такова заглавие, но това не е утвърдено от църквата. Искам да кажа, че това си е негово творчество. Да, по-надолу некъде ще го... Съветско творчество. Това е издание на в Санкт-Петербург на православен катехизис. Да. Добре. Виша добродетел. Никой няма любов. Така, и по-надолу пише в този катехизис. Никой няма любов по-голяма от тая да положи душата си за своите приятели. Така както дяволът чита Евангелието, така и Глухов цитира думите на Господ Исус Христос да положи своята душа, а не душата, а не чуждата, другарю Глухо. Ако авторите на катехизиха имат предвид да положи християнин на живота си за родината, бих попитал, какво правят американците в Виетнам и руснаците в Афганистан? Родината ли си защищават? Дядо Никола Барабутов от село Долно Каваци ми разказа, че докато българите и гърците воювали Балканската война срещу Турция, били съюзници и приятели. Командирите им ги уверявали, че защищават православната християнска вяра на дедите ни. Наскоро след това започнала междусъюзническата война и командирите призовавали войниците да са готови да положа живота си за българската вяра и отечество. Българската армия се намирала на едно възвишение, а гръцката в равнината. Преди сражението български православни свещеници отслужили молебен, в който молени всемогъщия Бог да даде победа на българското оръжие. В долината се виждало, че пред гръцката армия се разхождали православни свещеници и също отслужвали молебен, в който молили Бога да им даде победа над българското оръжие. Дали са били угодни на Спасителя тия молебени и наистина ли гръцките християни, които са убивали български християни, при сражението са им се вменили висши християнски добродетели? След 9 септември 1944 година целият елит на образованите жители на град Самоков, съдии, прокурори, адвокати, лекари, аптекари, полицаи, административни служители на така наречената фашистска власт били избити, като вързани ги блъскали от Черната скала и те падали в пропаста и умирали. Като мъченици, независимо от това, че някой от тях може и да са били големи грешници. Случило се, че един аптекар, въпреки че бил хвърлен от Черната скала, по чудо оцелял и избягал в чужбина. След падането на комунизма се завърнал Самоков. Убиецът, който блъскал с едно дърво вързаните свои съграждани и те загивали, станал милиционер и достигнал до чин генерал. Когато научил, че аптекарът се е завърнал и цял Самоков ще узнае какъв супермен е генералът, той се е изкъпал, обръснал се, облякал новата си генералска униформа, окичил се с ордените и медалите си и се е застрелял. Нямало ли в Самоков някой свещеник или митрополит да му прочете православния катехизис на Глухов, че убийството е виша християнска добродетел по време на война или революция, която си е братоубийствена война, а самоубийството е непростим грех. Та е посегнал на живота си и сам си е затворил вратата на Небесното царство. Случайно Святия Дух ми каза, българската църква е продадена небеста. Така е. Сестра Сашка Зарева сънувала сън, че се намира на площада пред църквата Света Неделя заедно с много съпруги на пастири.
Дошъл Господ Исус и започнал да ги преглежда, за да си избере някоя за съпруга. Но не одобрил нито една и казал: предпочитам от Скандинавия. Тя го попитала: защо, Господи, не ни одобряваш? Но той не й отговорил. И когато тя разказваше съня и каза: защо, Господи, не ни одобряваш? Аз чух Господния глас. Защото българската църква е продадена небеса. Милосърден човек прави добро на душата си, а жестокосърден разрушава плътта си. Когато разказвах това откровение, че е продадена небеса, много хора реагираха срещу това и казват: не е вярно. Може някой пастир да е продаден, може един кой си, но това не е вярно. Това откровение не е от Бога. Тогава сънувах сън, че се намирам на пазара. И там има един огромен кораб. На пазара огромен кораб. Аз влизам в кораба и виждам, че това е църковен, евангелски църковен салон. Има подиум, има амвон. Но над амвона отгоре с толкова големи букви е написано: слава на БКП. Аз вземах една стълба, качих се и свалих тия букви. Но като свалях буквите, видях, че до вратата стоят двама мъже. И си казах: тия са от доброволния отряд, сега ще ме арестуват, ще ме предадат на милиционерите и те ще ме спукат от бой. Обаче те казаха: ела тук. Отивам аз и те ми дадаха на вид на картон, някакъв картон на вид на руло. И каза: там откъдето свали тия букви, закачи този картон. И аз, понеже съм хванат на престъплението, слушам, отидах, закачих, заковах картона и те казват: ела сега при нас. Тук до вратата. Появи се една ръка, е до тука дълга, и започна да пише с големи букви върху картона: всички църкви и деноминации християнски в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото са извършили предателство. Това съм видял на сън, това ви казвам. Да. Нема изключение. Да. Не, ние не сме. Ние още по-не сме. Всички без изключение са отпаднали, защото са извършили предателства. Продължаваме по-натам да говорим и за овеците. В едно варненско село два мъже се басирали дали един от тях може да удере живо агне. Един от тях донасят едно живо агне, закачат го на ченгела и той почва да го дере. И то врещи, нали? Целия в кръв, но одира агнето, печели баса, агнето умира. Почепили се там в кръчвата, валело дъжд. Той се прибира и когато застава пред портата да се отвори вратата, пада гръм и го убива до вратата на... Какво пада? Пада гръм. На погребението опяват го, като православен християнин. Дали е бил православен, може би жена му или другите са били православни, но не знам. Но такъв обичай има и в Долу Камарци. По средата на пътя от жилището му спират, нали, и от требника свещеника чете някакви молитви за прошка на греховете. И докато чете свещеника, пада гръм върху тялото на убиеца. На това, което би лагал. Това е действителен случай, ама съм забравял селото, което беше варненско село. И погребават свещеника, тръгват си, хората се отдърпат от гроба,
Трети път пада гръм върху гроба. Кой направлява гърмотевиците? Във вестника писаха миналата година в едно село, че един пастир, както си пасел там овцили, какво е пасел крабите, май беше, пада гръм и го убива. Обаче отдолу има забележка. Миналата година, точно на същото време, место, гръм уби брат му. Как си го обяснявате? Има нещо. Има нещо, дето вика народ. Значи, има нещо. Миналата година на същото место убит брат му от гръм. Значи имало и причина. След проповедта върху шестата Божия заповед не убивай, един от слушателите ми попита, ако някой убие брат ми, жена ми, детето ми, аз така ли да стоя? Намам ли право да му отмъстя и да го очистя? И да отмъстя за кръвта на убития? За съжаление, наскоро слушах една проповед от Тадеос, който казваш там в неговата на Бачо Киро. Нема да стоя с кръстени ръце, ако някой убие жена ми или детето ми. Нема да се. Ще му отмъста. Ще му отмъста. Вижте, аз така отговорих на този брат. Представи си, че имаш семейство, съпруга, син и дъщеря. Терорист убиец идва, убива женати или дъщеряти. Вие го откривате и се отмъщавате, като го убивате, но той има син, който ви открива и отмъщава, като ви убива. Вашият син го открива и се отмъщава, като убива вашия убиец. Но вашия убиец има внук, който открива вашия син и също го убива. Тогава вашия внук намира убиеца на сина ви, но не го убива. А той го пита, имаше възможност да ме убиеш. Защо го не прави? Защо не го направи? А той отговаря, защото не искам да бъда като вас. Да приличам на теб, а искам да приличам на Христос, защото съм християнин. Който казва да си отмъщаваме, защото отмъщението принадлежи на Бога. Вашият внук ще влезе в небесното царство, но ви и сина ви, ако не се покаяте и промените, ще горите във вечния огън, защото духът на отмъщението е духа на Антихриста. И писанието предупреждава, а отвън новия Йерусалим, който е небесното Христово царство, са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Откровение 22.15. Не отмъщавайте за себе си, възлюбени, и дайте място на Божия гняв, защото писано, отмъщението е мое, аз ще отмъстя, казва Господ. Римлянин 12.19. Изморихте ли се? Още малко. Да продължавам. Да. Искаме да сме блажени. Блажени. С брат Димитър Количе посетихме затвора в Бобов дол и при евангелизацията дойдоха малко затворници и се оказа, че това са осъдените на по 15-20 години затвор. И това са хора, които са извършили убийство. Двама от тях повярваха и изповядаха греховете си, покаяха се по мирния договор за грешника с небесното царство, като приеха Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител. Един от тях ни разказа, че бил крадец. Той знал, че един апартамент е празен, отворил вратата, за да търси какво да открадне, но се оказало, че в жилището имало възрастен човек, който го попитал какво му трябва, предполагайки, че е някой съсед. Вместо да избяга, той забил ножа си в коремната област на стария човек и той паднал мъртъв на пода.
разкрили го и го осъдили на 15 години затвор. Когато му говорех, че и за него има надежда за спасение, ако искрено се покая и промени живота си с Божията помощ, той се разплака и се развика: как ще ми прости Господ, като убих невинен човек? Бог вече ме наказа. Брат ми заедно цялото му семейство загина на един прелест, като влакът помете колата им. Мисля, че като убих стария човек, станах причина за смъртта на семейството на брат ми. Другият осъден ни разказа, че често се карали с съпругата си и тя го заплашвала, че ще го убие. Веднъж като замахнала с нож към него, той вземал ножа и после нищо не помни. Когато се опомнил, видял жена си да лежи на пода с забит нож в областта на сърцето й. Осъдили го на 20 години затвор. Когато напуснахме затвора, повярвалите ни придружаваха до портала. От горните етажи затворниците вика: «Ууу, убийците станали християни!» Спрях се, погледнах към прозорците и извиках: «А вие зад решетките светци ли сте?» Всички замлъкнах. Ако на осъдените убийци беше отмъстено, те нямаше да чуят Божието Слово и нямаше да приемат Исус Христос за свой Спасител. Вярвам, че тези двама мъже се покаяха, като разумния разбойник на кръста, и Господ ще ги приеме, защото искрено, със сълзи, се каяха и съжаляваха за стореното престъпление. Някои казват, че в 5, 6 и 7 глава Евангелието на Матея се намира конституцията на Христовото царство, но ако някой, който и да е, ако и да нарича себе си православен, праведен, новороден, кръстен със Святия Дух, справедлив, какъвто и да е, а не изпълнява написаното там, се е отклонил от Христовото учение. Той може би си мисли, че като ученик на Моисей, на Мохамед, на Конфуций, на Буда и на който и да е религиозен учител, а не като Христов ученик, може да наследи вечния живот, но това няма как да стане, защото само Христовия ученик може да приеме Христовия дух. Ако такъв човек е изпълнен с злопамятство и дух на отмъщение, той е под влияние на духа на Антихриста. Независимо от това дали нарича себе си православен, протестант, католик, християнин, мохамеданин, комунист или фашист. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Божие. Слушали сте, че е било казано на древните: не убивай, а който убие, виновен е пред съда. Аз пък ви казвам, че всякой, който се гневи на брата си без причина, виновен ще бъде пред съда. А който каже на брата си рака, празноглав или смахнат, виновен ще бъде пред Синедриона, върховно съдилище. А който пък каже безумнико, виновен ще бъде за гената огън. Да го повтори ми. Да. Който каже на брат си смотаняк, празноглав, смахнат, виновен ще бъде пред Синедриона. А който каже безумнико, виновен ще бъде за гената огън. Аз съм ви разказвал, че брат, айде да не го казваме, но Бог да ме прости, днес той е починал, днес е задушница, брат Игнат, и разказа, че двете ръководителки на женските събрания на Бачо Киро и на Зъбчето са говорили пред сестрите. Никой да не идва на нашите събрания, тук на това събрание. Това беше 84-та година. Тук тия огради ги нямаше, този салон беше пълен.
Защото Петър Велев е мошеник, шарлатан и маняк. И когато брат Игнат ми каза това, аз започнах да се моля за тях и казах: Господи, моля ти се, те не знаят какво говорят и не знаят какво правят. А тук Господ върши чудеса и церебаха се болни, болни от рак, от тумори, от диабет, какви ли не болни. Господи, моля ти се, прости, но през нощта сънувам сън. Намирам се при окръжна болница, от небето слизат двама ангели с автомати, така ги сънувам, така ги виждам. И те казват: ела, викате освободителя на духовните роби. И ме заведаха в някакъв храм. И там в храма свещеник, в одежди на свещеник. Нали? И той ми казва, нали, аз казвам: Господи, прости ми, защото не знам какво правят. Аз от сърце и проща. Мен не ме боли, че съм ми казал, че съм мошеник, шарлатаник, да си говоря какво искат. Или че съм откачен, че съм маняк. Той се обърна към мен и каза: ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Защото те знаят какво правят и знаят какво говорят. Двете сестри се разболяха от рак. Молиха се всички църкви по цяла София и по целия свят. Обаче тия сестри си заминаха. Няма да им простят. За една дума. Чувате ли? Не наричайте то откачен, то не е нормален, то е. Словото Божие си върви, ама ти си пастир, ама ти си проповед. Колкото си проповед? Колкото си проповед? Питах една сестра, дъщеря е психично болна, болна, диагноза шизофрения. Ти употребява ли си тая дума? Не е нормален, откачен. О, много често. Чувате ли? То не е нормално. То е откачен. И какво става? Детето и се ражда. Кой го допуска? Бог, за да може да се свести ми и да се упомни. Не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно, а оня, който изпълнява волята на моя Отец Небесен. Мнозина ще ми кажат в оня ден: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име много чудеса правехме. И тогава ще им кажа открито: никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Убийството е беззаконие, защото в закона е писано: не убивай. Мнозина се възхищават от така наречените велики мъже, без да се замислят, че величаят велики убийци. При войните на Ченгиз хан са избити около 40 милиона човешки същества. Наполеон причини смъртта на 8 милиона европейци, Хитлер на 54 милиона души, Ленин и Сталин на 62 милиона, Мао Цзедун на 70 милиона. Дали такива убийци са наследили Небесното царство? Напоследък чувам, че някои християни величаят Ататюрк до небесата, а той е заповядал да се унищожи цялото население на град Смирна, което е било християнско. До крак са били избити. Деца, жени, старци до крак са били избити в Смирна. Не е случайно, че и Измир много често се раздолява от земетресение. Измир е на местото на унищожената Смирна. Турски. Това е Турция, да? Турски град е. Турски, да. Вие знаете за църквата в Смирна. Църквата в Смирна, Малази. Всички, които пазят до момента си огнестрелно оръжие, дяволът може да ги докара до такова ситуация, че да убият или да бъдат убити. Християните не бива да участват в търгови и производство на оръжие и боеприпаси. Молихме се за изцелението на такива хора, но нямаше резултат. Молихме се за хора, които беха болни от рак, казалък, работеха в... Как се казва, че той е там? Арсенал. Арсенал.
и едно детенце. И то си отиде, баща му и майка му работят, произвеждат оръжие и така. Трябва да... Това не е работа за християни. Към убийците принадлежат и ония, които правят умишлени аборти или дават подобни съвети. Много лекари, акушери, акушерки ги очаква огненото езеро, ако не се покаят за делата си. Те ще кажат, а ние помагахме. Какво помагахте? Помагахте да се избиват. Над 3600 от бременностите са прекъснати по желание. Нараства и броя на абортите сред тинейджерите. Само за първите 3 месеци на 2019 година над 3600 бременности са прекъснати по желание. Нараства и броя на абортите сред тинейджерите. По този показател Стара Загора е на първо място с 55 прекъсвания на плода. Абортът крие най-сериозни рискове за момичета над 16 годишна възраст, защото техният организъм не е завършил своето физиологическо развитие. България, Румъния, Латвия и Естония са предводещите държави както за аборти в тази възраст, така и за раждане, подчертават специалистите. А последиците са стряскащи както за млади, така и за по-зрелите жени. Освен загонните аборти се извършват и много нерегламентирани. Нещо повече, броя на незаконно премахваните ембриони, както и този на извършените с медикаменти е дори по-висок от законите, описан в официалната статистика. Причината за много аборти е липсата на информираност. В Англия, например, здравната каса раздава безплатни контрацептиви за младите момичета. А ако тенденцията се запази до края на годината, само за една година България ще загуби над 23 000 деца. При такива резултати тревожният доклад на ООН е, че през 2100-та година България ще бъде около 2 милиона. Да не бъде. Да не бъде. Може и да не се окаже толкова реалистично, но това ООН е казва. Книгата на химонахина Антония и Всенародната беда за детеубийството Мирюшевски пише на 18 ноември 1920 година болшевики да дадоха тласък на световната епидемия на детеубийствата, като първи света легализираха и направиха безплатни абортите, които по-рано се приравняваха с убийство и в клетвата на Хипократ, живял през 5 век преди Христа, умъртвяването на плода категорично се отвърля. Техни учители, френските революционери, отмениха приетото преди това в Европа смъртно наказание за детеубийство. През 1934 година Сталин установи криминална отговорност за развращаване на малолетни, за хомосексуализъм, проституция, содомия, некрофилия, като обяви семейството за основна клетка на обществото. А през 1936 година забрани абортите. 2 години след неговата смърт, 1955 година, абортите отново бяха разрешени, също както и в останалите страни от соцлагера. От 1967 година абортите станаха допустими в Великобритания. От 1973 в САЩ, от 1975 година в Франция, а от 1981 година и в Италия. Чак 1981 година Италия разрешават аборти. Ескалацията на абортите беше и си остава най-кървавата революция в историята на човечеството. Ето някои абсолютни данни.
за регистрираните аборти през 1990 година в Русия. 4 103 425 убити деца. В САЩ 1 429 000. В Индия 596 000. В Франция 161 000. В Полша 59 000. В България 23 000. Това са законните, а колко са незаконните, само Господ знае. Старицата Варвара разказва: видях огромен океан. Сред вълните на този океан имаше много хора. Когато се вгледах, това бяха детски главички. После видях множество весели, добре облечени хора, вървящи на тълпи. Тези хора, без да обръщат внимание на своите чеда, със собствените си ръце ги хвърляха във водата, във водната бездна. Децата потъваха и викаха: майчице, татенце, защо ме захвърлихте? Трагедията Беслан. Терористичен акт в град Беслан, Северна Осетия, Руска федерация. Започна на 1 септември 2004 година, когато въоръжени сепаратисти, чеченски терористи взимат като заложници стотици деца и възрастни в първото училище в Беслан по време на Втората чеченска война. На 3 септември, 3 дни след началото на блокадата, експлозия в училището избухнала без обясними причини, предизвиква паника сред децата и похитителите започват да ги обстрелват. Руските специални сили се намесват хаотично. Според официални данни са убити 344 цивилни, от които 185 деца. Общо жертвите на заложниците и силите на реда са около 396 души. Починали в училището и в болницата. Около 700 получават спешна помощ на място, а 437 в болници. Много деца получават трайни телесни увреждания, загуба на крайници, на очи, психически разстройства. След завръщане от дома, момиченце се самоубива. Наясно ли е терориста Басаев и убийците на децата какво ги очаква? Амин. Това е за убийците да си правят сметка, че ще отговарят. Има земни съдилища, където тия, които тръгват да убиват, не си дават сметка, че до там ще стигнат. Мислил ли е Хитлер, че ще стигне до там? Гьоринг, Гьобелс и другите убийци, че ще има Нюрнбергски процес? Не. Мислили ли са? Не са мислили. И Милошевич не е мислил. Ама и той отиде там. И всички такива терористи и убийци не си дават сметка, че в крайна сметка ще стигнат до там. Ще стигнат до там. И така, надявам се, че ме разбрахте. Да се молиме, ако в нашия род има деди, прадеди до четвърто поколение. Господи, почитам, обичам бабите, дедите си, но се отричам от убийства, ако има убийства, ако има аборти, ако има, нали, в продали акушери, акушерки. Отричам се от делата им, за да не станем и съучастници. Дори осъждам делата им. Ако имало в моя род, нали, такива убийци, Господи, осъждам делата им, не ги одобрявам. Отричам се, за да няма последствие върху нас и върху главите. Имате ли въпроси към тая тема за убийството? Тук имаме бележки, ще ги прочитаме. Те разгледаме тия, които... А, кажи, бро. Извинявайте, че малко да последна. Лука, 11 глава. Коя? Лука. 11 глава. Да, 11 глава. От 40
9 стих, пише така, Господ говори. Затова и Божията премъдрост рече, ще им пращам пророци и апостоли, и един от тях ще убият и изгонят. За да се изисква от това поколение кръвта на всичките пророци, която е проливана от създаването на света. От кръвта на Авела до кръвта на Захария, който закина между алтаря и светилището. Да, каза ли, ще изисква това поколение. Това тук е след 3-4 глава само за пророците или за от нас? Така е записано. Отнася се за всичката кръв праведна. Праведна. Има кръв, която не е праведна. Но сега това дете, което, първото дете, което е убито в... Къде беше? В Харко. А? Харко. Какво е виновно това дете? Тая кръв на това дете ще бъде изискан. Къде стреля той? С танк ли, с кой е стрелял? Защо стреля по жилищата? Какъв е това човек? Човек ли е това? И ще да са, може са украинци, може да са германци, американци, врагове. Там ли трябва да стреля? Теми ще отговаря, ще отговаря за това дете. Дали? Ама баща му може да е бил убиеца, а баща му може, баща му може да е бил. Не си ти, който ще раздаваш правосъдието. Не си ти, който и да си. Хитлер ли си, Сталин ли си, какъв ще да си? Тук има вдигната ръка. Наученика, свидетели на времето, когато германците са завладели Югославия, нали, това е станало в Югославия, са срещнали един, как се казва, табор ли, как се казва, цигански табор, и с такива мечки, нали, те ходят, свират, на меч събират, хората просят, там и така нататък. Германците ги заградили из картечни, и мечки, и човеци, и до крак. Защо ги убиваш тия? Какво ти направиха, че си ходят с мечките? Защо? Ами, защото те са ниша раса. Те са ниша раса. Може би, това е човешко същество. Отнася се за всички. Ще бъде изискана кръвта на праведните. На всички праведници, на всички избити деца. Ще бъде изискана. Ще дойде време. Ще дойде време, когато ще бъде изискана. Ние си казвайте, айде, нали, тия терористи там в Америка удариха на 11 септември. Ама тук над София, когато американски самолети пускаха бомби и баща ми е видял по улиците на София разпорени кореми, парчета от човеци, човешките части, когато ги е видял, вика, не може да ги забравя цял живот. Какво правят тук, на София? Чърт е указал, унищожете София и България е превзета. Унищожете София. И тук има деца, има старци, има болни, има... Какво са ти виновни тия хора? Тай да я унищожим. Но ние не си почитаме героите, знаете, за Димитър Писаревски. Колко от вас знаят за Димитър Писаревски? Много, много. Един, два, трима, четири, пет. Брат Христо Шей. Когато бях по-млад, Фабиацата работи и криха за него, Фабиацата работи. Писаревски, нали знаете какво става? Вие сте чели, нали? Какво става? Обаче, къде е гроба му? Кой го почита? Е, верно, на трети. А? На улица. Има улица. Има улица на него. Улица и паметна плоча има. Има паметна плоча, да. Слагахме преди
Ето това е господин, нали, Глухов там, да даде живота си, за да запази София. Да. Да запази София. В такъв смисъл съм съгласен с него. Ама не, да даде живота на врага, да убиеш врага, да кажи кой си. Като стана дума за Боже, аз се признавам, че като бях на 17 години и едно момиче ме излага, как през нощта тя излязла и уж я били изнасилили. И сега, понеже я били изнасилили и естествено тя, ако е забременяла, нямало да иска това дете, аз да я купя такова противозачатъчно, защото, нали, противозачатъчно това е капче, когато се случва до 24 часа или 48 часа след полуква може да се приложи. И аз естествено го взех това, и взех това капче и в последствие се оказа, че не е имало никакво изнасилване, а тя просто е правила полуква. Тя го е правила за бъдеще. И надявам, това грях ли е, което аз съм направил? Еми грях е, ти го изповедаш сега, не се предиставай, помоли се на Бога, Господ е. Аз съм се молил за това, но... Вярвай, че ти е простен. Но ние говорим и за тия хора, които сега стават такива акъли, нали, махни го това дете и така нататък. И когато ние сме свидетели, ето Димчо е тук, когато питаме хора, които умират болни от рак специално, имаш ли аборти? Имам. Колко? 5, 4, 2, 3. 11. По 2 нагоре са. По 2 нагоре. 5, 6. За съжаление, тази жена, която Бог изцери, имаше 11 аборта, Бог изцери от рак на гениталите. Тя живя 3 години, но сега преди около един месец е починала. Може да се е починала от COVID, нали? Но тази жена изповяда. Изповяда 11 аборта. И Бог е изцери. Бог е изцери от рак. Живя 2 години и може би нещо е допуснало. Защото аз ви казвам, че когато Бог върне някой от смърт в живот, изцери го от рак и той си свирка после и си върши смъртни грехове, демона ще се върне. Той само чека да отвори на вратичката. Той ще се върне и ще го доунищожи. Затова тия, които са изцерени от неизлечими болести, извършил Господ чудо с тези животи. Его, Робърт, вчера гледахме, какво хубаво момче, Бог го възстанови, изцери го, умираше и после се върна в алкохола и цигарите. И си отиде, защото Исус предупреждава на демона, на рака или на каквато и да е болест, се връща 7-кратно по-силен, с още 7 бесове и човека заминава. Затова трябва да внимаваме на живота си, Господ и Царил, да му благодарим. И така, сега ще... Чакай, чакай, че той, че се разсеях тук, паднаха тия личи ти. Повтори отново. Всички страни се произвежда и оръжие. Оръжието излиза по закону срещу държавата. Излиза от граници, отива на места, където му военни спътновения, из българско оръжие се убиват хора. Ние ставаме косвени участници в тези войни. И ето, спомням си преди години, когато изнасяхме оръжие за Ирак и за Иран, когато вибаха. Само и само да влезе печалби в стената. И това сега е национален грех. Не трябва ли да се надигне някакъв лой, да се спре производство на оръжие в България? Или... За производство на оръжие в България, питам. Не го, не, много добре не можах да разбера. Всъщност, тя казва, ние сме произвеждали, а предполагам, че още сега се произвежда оръжие и се изнася. България? Да. Сърваш сел, когато дойде демокрацията. Господи, благодаря ти сега, ще имаме възможност да проповядваме Евангелието на всяка твар,
Нема да имаме проблеми, идва демокрация, има, идва свобода. Моля ти се, Господи, сега, благослови България. Благослови България. И сарува едно поле. Пълно с жени, с черни дрехи и черни завратки. И чувам от небето глас. Как да ви благословя? Как да ви благословя? Виждаш ли тия жени? Синовете и мъжете са избити с българско оръжие. Синовете и... Те стоят пред Бога и викат. И сега, Ислямска държава, ние сме против нея. Тие убийци от Ислямска държава, тие това, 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 това. Хората казват, абе, намираме оръжие в българско производство, въоръжени тие от Ислямска държава. Не, това не е верно. Верно е. Това не е верно. Верно е. Обаче по едно време се появиха на телевизията, нали там, кои беха сирийци, кои беха иракчани, разбиха там някаква част на тия ислямска държава, завладеха този град и един склад с оръжие. И там пише на склада с оръжието и го показва. Сопот, България. Казалък, България. Оръжието го хванаха и го показаха по телевизията. Ама това е търговия. То търговия. Търговия, ама тая търговия се плаща. Да се държи само за отбранителна цел тук. Ако някой на нападня, не за да се търгува с него. Ама това е отговора на тия, дето продават оръжие. Ние им даваме това оръжие да се бранят, да се пазят, а не да нападат. А не да нападат. И се прави, вземи си и се прави. Може ли ние християните да произвеждаме и тим, че ще ви кажа, бехме в Казанлък, човека работи в арсенал, разболя се от рак, мирният договор, моли ми се, нищо. Отиде си, замина. Тема, той цял живот е произвеждал смърт. Цял живот е произвеждал смърт. А кае ли се? Едно момиченце, не момиченце, едно момче на 13 години не може да ходи на училище, много е тежко болно. Отиваме с брат Димчо и го питаме. Може ли да погледнем и тук книгите ви, нали какво? Всичко, каквото казахме, да се изсвърли, бащата се съгласи. Всичко да се изсвърли. А оръжие имате ли? Да. Ми вика, аз съм, имам магазин за оръжие. Сменете си професия. Не може християнин да има магазин за оръжие. Майка му е в евангелската църква. Не може. И той остави магазина, напусна си работата, отказа се от пистолета си и стана охрана в една банка. И детето му оздравя. Ама ние това виждаме. Много редко, много редко такъв случай. Човека да каже, отсичам, изсвърлям. Но това, това очаква Господ. Промяна. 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 А ако се влачем и викаме, добре, добре, ще видиме, да, ще видиме, ще видиме, ама ще видиме и греха си стои. Ще видим. Какво да правим сега, ние християните? Не можем нищо да направим. Не зависи от мене. Ако аз имам тая власт да си забрани производство на оръжие в България. Ама тогава ще дойдат и ще ни падат. Съседите ще ни завладеят. Господ ще ни пази. Това, има това... начин Господ да ни пази. Сестра Елена. Крака се върна, молете се за мен. Молете се за мен, това е Елена от Пловдив. Да. Да. Две години минаха, рака се върна. Значи има нещо, вратичка. Много е страшно. Забравят хората,
оздравеят и, и не си дават сметка какво Господ е направил с тях. Брати и сестри, продължавайте да се молите за Николай, да хвърли патериците и за неговата съпруга Вирджиния с психични заболявания. Ваша сестра в Господа. Бойка и брати и сестри, благодаря на Бога, че се подобравам от COVID. Вие знаете, че бях много тежко болна на смъртно легло. Ваша сестра Таня. Бог да я благослови, сестра Таня. Благодари на Бога. Господ да й цари съвършено. Брати и сестри, да се помолим и за Красен от Шумен, който има рак на кожата. Господ да прояви милост и да го изцери. Амин. Милост за този човек. Слава на Бога! Скъпи брата и сестри, моля да ме подкрепите в молитва за пробив в моя живот. Бог знае за моите борби и аз благодаря за силите и помощта от Бога. Моля те, Боже, за изходен път и нека бъде Твоята воля. Амин. Брати и сестри, изсладвам днес тук пред вас, че съм грешница и се нуждая от прошка. Не съм изпълнявала Божите заповеди и не съм живела живота според Божието Слово. Затова ви моля, брата и сестри, да се помолите за мен. Бог да прости греховете ми, за да бъда изцелена от глухотата и проблемите с очите ми. Отсъствах много време, но благодаря на моя Бог Исус Христос за това, че аз отново съм тук с вас. Радвам се и съм щастлива. Благодаря и на брат Христо, че беше употребен от Бога, за да съм тук, ваша сестра Лиляна. Сестра Лиляна е. Да се помолим за Божия план за Израел и България. За Лиляна, Игор, милост и покаяние. Пламен, пълно изцеление на краката, Иван. Изцеление на простатата и хернията. Мария, духовна защита. Изцеление на Дин, Илиан и Елена за покаяние. Семейство Митеви, Спасови за покаяние. За Александър, за успешно вземане на изпита и нов дом. Господ да помага в работата. За Анна, успешно вземане на изпитите. Амин. Бог да бъде с вас, да ви даде силна памет, да ви ръководи при изпитите. Миналата събота ви помолих да се молите за моето сърце. Бях на доктор и казаха, че сърцето е добре. Слава на Бога! А болките, които имах, почти изчезнаха. Благодаря на Бога и на вас, брат в Господа. Амин! Има още тук бележка. За изцелението на Станимир Мартин от COVID, вярват ли? Ние ще молим, но ако не вярват, няма да стане. Трябва да повярват. За покаяние на Явор и Мартин от брат Илия. За покаянието на Николай и Донка от сестра Роси. Освобождаването на Валя, майка и Невена, за покаянието на моите синове Бояни и Борис,
и техните семейства. За покаянието на Станислав и Александър и техните семейства. За покаянието на Вълко, съпругата му. За покаянието на Пламен, Мариана и Стефания. Амин. За изцелението, ще седна малко. За изцелението на Галина и семейството и Анастасия, Никола, Маргарита, Джорни, Радосвет, Нарантуя, Кирил и Галина Баба. И вярвам, че те са едни родители украинци. Никола е украинско. Да се молим за Явор от САЩ и семейството му, че му Филип и Еди, дъщеря му Лина и съпругата му Ели. Да се молим и за Александър, брата на Стражинка, добре говори, тук ли е Стражинка? Да, добре ли? Искам да прославим. Да, той давай, се давай. Брати и сестри, искам да прославя името на Господ за неговата голяма милост към мен, към думът ми, към родът ми, че Той се грижи за нас, че ни пази, че ни закриля. И когато ние при Него отиваме с вяра и надежда, Той отговаря на нашите нужди. Благодаря на всички. Да, Бог да ви благослови. Вчера говорих с Нахами. И тя ми казва, како, слушай добре. И чувам гласът на брат ми, който казва, како, кога ще дойдеш? Благодаря на Бога, много бавничко, но брат ми проговори вече след 6 месеца. Благодаря на Бога, че го изцели, че му помогна и той се възвърна и говоря. Верно, бавничко е, но постепенно ще се оправи. Благодаря на всички. Бог да ви благослови. Как си? Така. Мартин, освобождаваме цигари и наркотици, но Мартин не е кръстен. Не знам дали Господ ще чуе молитвата. Искам да ви кажа, че всички, които пращат тук като бележки, ако тия хора, за които се молим, не са кръстени, не са кръстени и те не искат да се молим за тях, няма да има резултат, даже може да има обратен резултат. Ангела отива там, за да ги благослови, ако той похули, вместо благословение става, ще получи наказание. Затова питайте хората, които ще ги предложите тук за изцеление. Вярваш ли в Бога? Кръстен ли си? Не съм. Ми кръсти се. Кръсти се, Господ ще ти цели. Така, продължаваме за сестра Верка, разрешаване на здравословни проблеми. Добре. Весела за пълно изцеление след операцията. Имаше две весели, които беха оперирани. Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Жулиета и царение, гърба и кръста й. Сестра Сена, възпаление на очите, тя е дъщерята на Таня. Да се молим за нейното и царение. Илия, проблеми с простатата, бащата на брат Веско. Ели, Димова и царение от епилепсия. Мария, съвършено и царение от утвърждаване в вярата. Семейство Митеви, Спасови, Димови за покаяние и за спасение. Александър за нов дом. Игор за покаяние и спасение. Елена от Пловдив, да се молиме, и Селена беше от рак. Сега след 2 години отново се е разболяла, Господ да я върне, отново да я цари. Лора и Елена. Брат Гергин, да се молим за неговото жилище, там има някаква смрад, идва откъде идва, не знаеме, да се разреши това проблем. Иоанити и Снежана, Снежанка на брат Петко от Англия,
майката и сестрата. Светана от Горна Враховица, съпругата на брат Сашо, много по-добре, той видели път свидетелства тук. Екатерина и майка и Диана имат здравословни проблеми в Германия. Екатерина има изпит и Господ да й помогне да си вземе изпитите. Светан, процес за възстановяване, но има нещо, брат Христо е сънувал сън, че някакви очила, които имат нещо пухнато, чупено и не вижда нещата както трябва. Виолета за покаяние, Милка, 50 годишна, за е духовно обладана. Господ да се свири над Виолета и над Милка. Фиданка от Кюстендил и Милена от Казалък имат проблеми след Фиданка след операцията, Милена след COVID. За Теодора, Мариана и Кирчо незрящи, Господ да им помага. Бог да ги пази. Те са от нишите, блаженни нишите. Ето ги. Теодора, Мариана и Кирчо, блаженни, защото на тях ще се оказва милост. Господ ще им покаже милост. Павел и Теодора. Брат Павел глуша някакъв дух, че сега Господ ще го изцели и той ще стане много велик евангелизатор. Много е закъсал гостия, целият му гърбнак е ошипен, има проблеми. Господ да го освободи от това дяло. Брат Георги, пълно възстановяване след инсулта. Благословение, спасение на Ралица, Павел, Теменушка и Петя. Петя, Бог да я привлече към себе си, да й се открие Господ. И тя да млъкне и да престане да се пазари. Мирослава в Германия за изцелението му. Иван, Бог да го привлече към себе си. Благодарим ми за освобождението от алкохола. Стоянка има силно главоболие. Теменушка е с депресия. Емилия и Лора, знаете, и двете ги познавате. Поля от Холандия, признаци за ракова стомаха, да не е от Варна. Георги освобождаване от цигарите от депресията. Райна, много силни болки в кръста и в краката. Венци от Англия, за майка му Силви и за баща му от Пару, да повярват и да не се противат на вярата. Тонка от Бургас, здравословни проблеми. Панталей, Теменушка и Христо, за благословение и целение на Теменушка. Влага от Свищов, диабет, ампутиран крак. Мара Пашова и малката Бойка за благословение и целение. Елия за изцеление от упорита кашлица. Димчо и роднините му за изцеление от всякакво демонично нападение. Молчето за пълно изцеление и на роднините. И Тошко след операция, бързо възстановяване и да няма болки. Надежда, Настинка и кашлица, взети Данаил, опериран от много и е в много тежко състояние. Това са нуждите на написаните в бележките. Сега ще ги предложим пред Бога. Освен тях ние си знаеме Кристина, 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 да се молиме, да слуша майка си, да не ядоса майка си. Господ да е на помощ. Я съм чела едни книги. Чела съм Ян Бибиян книгата. Ян Бибиян. Ян Бибиян на Луната. Да. Ама там има хули. Да. Там има хули. Дяволчето вьот. Да, дяволчето вьот. Тая книга да се изгори. А вие сте изгорили, ама тя си повтара. Я ти бия. Кажи, брат. Чети, чети, чети. Тук допълваме още малко нужди. Да. Мене да не товаря вратата. Ти възраст за сестри, сестра Лиляна, сестра Павлина, сестра от София. За здраве, сила, защита и спасение на домовете.
Амин. Брат Веско, ето ти го прочете баща му, самият той за освобождаване някакви зависимости има, самия брат Веско изповядва, а баща му сега освен това, те сега ми е писал тук по интернета, стомаха сега не е пред. Домашни проблеми. За здраве, сили и спасение на целия дом. Амин. За брат Печър Чакъл, за милост се молим за него. За сестра Христина на брат Жори Георги Цеков. Знаете му? Тя е много зла миличката. На 93 години. На колко? На колко години? 93. Има ли още? Има 27 години. Сестра Круша, която да съм я виждал отскоро, сестра Петка от Добрич, за тия сестри, които са ми се обажали, за здраве, сила и защита и спасение на домовете. За брат Граб от Кюстандил е по-добре, а той самия ходатай се за сестра Фиданко, която ти прочете за пълното изцеление. За брат Александър и съпруга ти го каза, за здраве и защита на дома. За свещеник Димитре, православен свещеник, за здраве, на очите и защита служението и дома. Има един брат от Португалия, е така, без да го познавам и се обади, изповяда там много неща за пълно освобождение и защита. Вярва в Бога, аз викам си получавам само православна църква. Викам, ти си имаш право обща, който искаш. Сега Галя Скорченко ти я прочете за здраве и защита на дома. За брат Петко, оттам ли ти го прочете. За брат Мирослав, също за здраве и защита на дома. И за стая Елена ще й прата проповедта да слуша какво се говори. Ако има нещо изпълнение. Да не забравя да благодаря на Бога за милостта му, за досегашната зима, да няма голям случай мраз. Декември, януари, малко имаше, този месец февруари, благодаря на Бога и март и нататък, да показва същата милост. По милост, не че заслужаваме. Молим за подходящи природно-климатични условия, за да има достатъчно хляб, зеленчуци и плодове за сиромаси, тогава ще има и за нас. Аз лично му благодаря, че няколко пъти изпадам в такива положения, там разни... Отказаха ми всички видове компютъри, нямам връзка с брата и сестри, постепенно Бог ми помогна да ги възстановя. Ами, тук има още два списъка. Ваня Митева, Ваня Христева, Веселка Йотова, Веси Чепанова и така нататък. Ето и още два списъка. Слагаме ги тук пред Божия престол. Господ да се изпири на тях, да бъдат представени пред Бога като писмени молби за спасени, изцелени и благословени. Амин. Добре. Дай да се изправим. Извинявай. За брат Мирослав съобщи за сестра Хилде, за която се моли, кой беше много в немощ така. И сега е малко по-добре. Това е сили. Благодарим на Господа. Продължаваме да се молим за Хилде. Брат Петър. Да, това е някоя германка. Да, брат Петър. Господи, благодарим и Ти, че имаме тая възможност да представяме себе си и нашите близки, роднини и далечни пред Тебе. Вярваме, че си всемогъщ Бог, вярваме, че си много милостив, много жалостив, но и много справедлив. И затова Те молим да покажеш милост към нас. Амин. Защото изповядваме, че всички сме съгрешавали. Не гледай на греховете ни, но погледи милостиво към всеки един от нас, помилвани, благословени и царени, Господи, имаме нужда от Твоята помощ. Помощ за болните, помощ за страдащите, помощ за немощните, помощ за бедните и нищите духом. Амин. Отче святи и праведни, в името на Отца и Сина и Святия Дух се молиме. Идваме при Тебе в името на Твоя единороден Син и Те молиме, Отче святи и праведни, тия имена на тия списъци, които прочетах и които не съм прочел,
да бъдат прегледани пред Твоя небесен престол и дай заповед за разрешаване на проблемите им. Който е за спасение, спаси го, Господи. Който е за покаяние, подари му покаяние, Господи. Който е за вразумяване, вразуми го, Господи. Но молиме Те да се споменат всичките Ти имена пред Твоя небесен престол. Слава да бъде името Ти. Сега призоваваме Твоето присъствие, Души Святи, и дойди сега върху нас с Твоята сила. Изпълни ни с силата си, Души Святи. И изцерявай, премахвай главоболия. И изцерявай уши. И цари ушите на сестра Лили да прочува и да чува. И изцерявай очи. И изцерявай гърла. И изцерявай бели дробове. И изцерявай трахеи. И изцерявай носоглътки. И изцерявай, премахвай кашлици. Молим Те за сестра Натка и цари от кашлицата. И цари, Господи, и нейния зет, който е опериран и тежко болен. И цари го и помилвай го, Господи. И изцерявай черни дробове. И изцерявай жлъчки. И изцерявай панкреаси. И изцерявай стомаси. И изцерявай, премахвай язви, колити, гастрити. И изцерявай бъбреци. И изцерявай генитали. И изцерявай кости. И изцерявай стави. И изцерявай жили. И изцерявай мускули. И изцерявай кожни заболявания. И изцерявай психични отклонения. И изцерявай душевни заболявания. Молим Те за Кристина, Господи. Развърши я, освободи я, изцери я. Да се маха този дявол от живота й. Да се маха да не я тероризира и да измъчва. Моля Те за семейството на сестра Розалия. Бронирай това семейство. Нечист дух да не се докосва до този дом. Моля Те, защити и спаси тия две наши сестрички. Господи, помилвай ги. Молим Те за всички наши роднини, близки които и далечни, които са близко до нас и далече от нас. Благослови ги, помилвай ги, които са за покаяние. Води ги към покаяние. Молим Те, Господи, за тия, които викат към Тебе в този момент. Чуй гласа им. Подари им покаяние, подари им изцеление, подари им промяна в живота им. Подари им защита, Господи. Слава да бъде името Ти. Благослови, Господи, и нашите управници. Дай им, както и брат Христо предложи, както пастир Чо е съветвал техните хора да се молят за управниците. И ние виждаме промяната и целият свят знае за промяната, която е настанала в Южна Корея. Така те молиме промяната да настане и в България. Да бъдат единни нашите управници. Ето ти ми откри на сън. Ако управниците на България са единни, ще оцелеят. Ако се разделят едни против други, горко им, горко им. Опази България от война, опази България от вътрешни врагове, от външни врагове. Господи, пази страната ни от градушки, от земетръси, от бури, урагани и от други бедствия. Пази ни, Господи, на Тебе се надяваме. Пази църквите си от лъже пророци, от лъже учители, от магьосници, от шамани,
от сатанисти, от антихристи. Измети ги от църквите, Господи. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно искаме да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни не въвежди в изкушение, но избави нас от зла, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти в Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разна за нас при Бога и Духа и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца. И пак ще дойде да се слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Твоя Сина и Твоите Богородище за Родите и в една свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моли други. Издигам тези дрехи, които символизират телата на болните и на нуждаещите се и те моля да ги осветиш със Твоето присъствие. Господи, аз вярвам, че Ти си тук със Твоя дух и нека Твоята проводена ръка да се докосне до всяка от тези дрехи, те да бъдат осветени, поръсени с Твоята кръв. И когато бъдат поставени върху телата на болните, нуждаещите се, нека силата на Святия Дух да ги прониже, да мине през тях, да ги изпълни, да ги очисти, да ги освети и те да получат това, което желаят. И когато бъдат докоснати в името на Отца Сина и Светия Дух, ви заповядваме всички болести, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете телата им. Идете там, където Господ Бог е приел място за вас. Амин. Господи, молиме Те, смили се над нашите брати и сестри в Украина и в Русия. Смили се над нашите брати и сестри и спри това кръвопролитие. Спри това безумие, Господи. В името на Исус Те молим, Отче Святи и Праведни, мощен си, мощен си да им покажеш Твоя юмрук.
да се стъписат, Амин. Да се събудят, Амин. Да се опомнят, Амин. И да не избиват братя, да избиват братя, едни и други да се избиват. Вразуми ги, Господи. Слава да бъде Ниме. Амин. Давай, брат. Значи, когато почнава самоли за управниците, чувам три пъти молитви. И стиховете от 1 Тимотея 2 глава. И тъй обещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всичките човеци, за царе и за всички, които са високопоставени, за да помине тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител, който иска да се спасят всичките човеци и да достигнат до познание на истината. Защото има само един Бог, един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус. Амин. Не съм го записал, като се молеше за дрехите. Виждам един житен сноп, брат Петре. Нали, те ги препасват с такива стъбла от ръж, обаче то препасването на житен сноп е нещо като колама, така украсен. Си по средата правно нещо като печат имаше на връзката на снопа. Ами това е да продължаваме да се молим върху дрехи на хората и да носим тия дрехи на нуждаещите се, защото това пред Бога е плод. Това е плод. Когато тия хора, които са изцерели нали, върху техни дрехи, благодарят на Бога, повярват, утвърждават се във вярата, така че да не се изворяваме и за напред да се молим за болните и за хората, които предлагат дрехи, да не се отчаиваме, че ето молихме се, ама не има резултати и поради тая причина някои се отказват и бягат. И последно, когато се молеше за Амира, покаля просто така ти се даде, колко пъти казваш Амин, толкова пъти благодаря върху мен и си спомня, че Папата Осчер има една специална молитва, дава сръз за Украина. Моли се за мир в Украина. Папата Франциск. А къде е текста на тази молитва? Вътрешните нюс. Нюс там трябва да попитам. Ще прочита едно слово във връзка с събитията, което е много силно. Не да го чете. Това трябва. Книгата Притчи Соломонови, 21 глава, започва от 1 стих. Сърцето на царя е в ръцете на Господа, както потоците водни. Той го насочва на където поиска. Всички пътища на човека са прави пред очите му, но Господ претегля сърцата. Да пазиш правда и правосъдие е по-угодно на Господа, нежели жертва. Горделиви очи и надуто сърце, с които се отличават нечестивците и грях. Помислите на прилежния се стремят към изобилие, а всеки бързелив търпи немотия. Придобиване съкровища с лъжлив език е мимолетно духване за уния, които търсят смъртта. Насилието на нечестистите ще се струпа върху тях, защото са се отрекли да пазят правдата. Крив е пътят на развратения човек, а на чистия постъпките са прави. Това е за словото. Сега видение. Между другото, освен Димитър Писарецки, аз знам за още двама души лекци, които са участвали в защитата на София. Единият е Христо Топракчиев, а другият е дядото на певеца Орлин Павлов. Неговия бюст дори стои в една църква в България. Той също е бил боен пилот.
Така че има, сигурно има и други, защото те са, ние сме произвеждали дори самолети в Казанлък за защитната авиация, макар и по-слаби. Месершмити. Забравих при първата молитва да спомена Божидар. Чувам една дума мързел, обаче пък сега ми дойде при втората молитва видение, че цепи дърва. Значи работиш. Ще купиш. Цепи дърва. Може някой да му подари, въпросът е, че трябва да си ги нацепи. Те имат малко дете от дома, да знаеш. По 6 месеца. Деби. За тази сестра Ваня мисля, че беше, която е била болна от COVID. Таня ли? Таня. Да. Виждам една линейка с работещ буркан. Ще има помощ. Да. За сестра Цветана, която е на химиотерапия, виждам една медицинска сестра. Явно също ще има помощ. Или тя ще трябва да бъде милосердна към други, които след като тя се изцерила, са в нужда. Така да. За да ви се показва милост, трябва и ние да бъдем милостиви. А който не показва милост, има едно страшно предупреждение. Който не показва милост, жесток ангел ще бъде изпратен срещу него. Който може да покаже милост и не показва милост. Да не се чуди, че жесток ангел ще го преследва. За сестра Верка. Един едномоторен самолет стои на летище. Не, двигател му не работи. Няма никой, просто виждам самолета. Трябва може би да засили молитви. Повече молитви, за да излети самолета. За брат Павел. Виждам един гепард се движи. Не знам какво ще рече. Така. За сестра Лили един голям високоговорител виждам. Предполагам, че ще се случи нещо. Големия високоговорител обикновено дава силен звук. Може и да е по-слабно. Много такъв като мегафон. Имаше на времето май по стълбовете такива говорители. За дрехите един изтребител тръгва да излита. И за защита на Украина катюши стрелят. Какво? Катюши стрелят за защита на Украина. Това са или молитвите, това е за нападение, а не за защита. Или истинската. Еми, не знам. Начално ще има още война. Възможно. Ама тя... Не подценявайте молитвите за Украина. Молете се всеки един от вас. Всяка молитва си е един изстрел. Срещу тъмните от небесни сили. Просто да ги сързи. Бог да въздаде справедливост. Друг, ако има някакво откровение и да каже нещо, преди да завършим. Краси, ти нещо ще кажеш ли? Не. Добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни, Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. В България, Амин. В Украина, Амин. В Русия, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.